в неволи младост минува, кръвта се ядно шири вълнува. Погледът мрачен да види, добро и зло ли насреща иде. Добро и зло ли насреща иде. На душа лежат спомени тежки, словно ги памет често повтаря. В гърди любов ни капка вяра, нито надежда от сън на тежки. Да можеш свестен човек се буди, свестните у нас считат за луди. Отецът вредо всеки почита, Богат те казва, пък го не пита. Колко е души скоро живи, сироти колкото е ограбил, и пред алтаря Бога измамил, с молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен доля мъчител, и попи църква с яра слугуват. Не му се кланят и вак учител, известни карим заедно мъдруват. Че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Той е казало: стадо от вълци в овчи кожи, камък основен за да положи на лъжи святи, а ум човешки, дъскове навек, вукови тежки. Соломон той от Иран навратен, отдавна в раят не иде забратен. За своите притчи между светците казал е глупост между глупците. И нея светът от днес повтаря: бой за Бога, почитай царя. Свещена е глупост, векове цели, разум и съвест с нея се борят. Борци са в мъки, в него и мрели, но кажи, що са могли да сторят. Светът привихнал хомо да влачи тиранство и зло, и до днес тъчи. Тежка желязна ръка целува, лъжливи уста слуша с вяра. Мълчи, моли се, кога те бият, кожата да ти одерезяват и кръвта да ти змии спият. На Бога само ти се надявай. Боже, помилуй, грешен съм азе, думай, моли се и твърдо вярвай. Бог не наказва колкото мрази, да и върви светът лъжа и робство. На тая пуста земя царува, и като залог изродва помство. Ден и нощ вечно тук преминува, и в това царство кърваво грешно, царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърби, зло безконечно.